Чудили ли сте се някога откъде всъщност идва психологията? Тази наука, която се рови в най-дълбоките кътчета на ума ни. Днес ще се върнем много назад във времето, за да разплетем точно тази история. Историята за произхода на психологията. И така, откъде започва всичко? Когато мислим за психология, може би си представяме лаборатории от 19 век, нали? Или пък древни философии, които размишляват над големите въпроси. Истината е, че отговорът е малко по-неочакван. Оказва се, че всичко започва не с някой научен експеримент или сложна теория, ами с една любовна история. Да, точно така. Една красива и доста драматична история от древногръцката митология. Хайде, нека се потопим в нея. Добре, ето какво ни предстои. Ще започнем с името на една душа, после ще се върнем към древното търсене. Ще видим как една дума се превръща в наука, ще разгледаме кой изобщо има психея. И накрая ще си поговорим за духа на времето. Да започваме? И така, първа точка – името на една душа. За да разберем откъде идва името психология, трябва да се върнем към един много известен мит – митът за Психия и Ерос. Значи, помислете си само, цяла една наука носи името си от древен мит. Историята е следната. Имаме Психея, красива простосмъртна жена, която се влюбва в бог Ерос. Обаче, както често става в митовете, има драма. Майката на Ерос, самата Афродита, никак не е доволна и решава да подложи Психея на серия от, направо невъзможни изпитания. Но тук идва интересното. Психея с невероятна упоритост и сила на духа успява да премине през всяко едно от тях. Накрая дори боговете са толкова впечатлени, че Зев си дава безсмъртие. И така, тя се превръща в символ. Символ на човешката душа, която се бори, преодолява трудности и в крайна сметка триумфира. И тук вече връзката става абсолютно ясна, като погледнем самата дума – психология. Тя идва директно от древногръцки. Психе, което, както вече се досещаме, идва от името на героинята ни Психея и означава душа. И логос, което значи изучаване или наука. Сглобяваме двете и какво получаваме? Буквално наука за душата. Толкова е просто и същевременно толкова красиво. Добре, сега нека да видим как тази идея за душата не е била просто мит, а нещо съвсем реално в живота на древните хора много преди да се появи науката психология. Защото стремежа да разберем какво се случва вътре в нас е стар колкото самото човечество. Това не е било просто някакво академично любопитство. Напротив, грижата за душата е била абсолютно централна за живота на общността. И кой се е грижил за тази душа? В древните общества тази роля се изпълнявала от фигури като шаманите. И тук е важно да отбележим, те не са били само лечители. Не, те са били и духовни водачи и нещо като регулатори на социалния живот. Чрез различни ритуали и съвети, те са помагали на хората да се справят с вътрешните си конфликти, с благополучието на цялата общност. Можем да кажем, че те са били първите психолози, нали? И как се регулирали обществото? Чрез доста сложни системи от норми. Например, чрез тотеми и табута. Тотемът е бил някакъв свещен обект, да кажем животно или растение, който е обединявал общността, символ на тяхната обща идентичност. Табуто пък е било точно обратното – силна забрана. Нещо, което не трябва да се прави, казва или докосва, защото се е вярвало, че това ще навреди на душата и ще наруши хармонията в групата. Добре, до тук добре. Имаме думата психология, която идва от мит. Но, кога тази дума се превръща в истинска съвременна наука? Ето тук историята става още по-интересна, защото се оказва, че между появата на думата и раждането на науката има, цели векове. Само вижте това. Терминът психология всъщност се появява за първи път някъде там в началото на 16 век. После, през 1730-те, философът Кристиан Волф го популяризира със своите книги. Звучи сякаш нещата се случват бързо, нали? Да, ама не. Минават още над 150 години, чак до края на 19 век, преди психологията най-накрая да каже «край, отделям се от философията» и да се превърне в самостоятелна научна дисциплина. Представяте ли си колко дълго е чакала?
Окей, след като вече имаме концепцията за изучаване на душата, се появява един, гигантски въпрос. И то е, кой или по-точно какво изобщо има психея? Кой има душа? И тук философиите са се развихрили, като се предложили 4 основни хипотези. Първата е панпсихизъм – идеята, че абсолютно всичко, дори и камъните, има някаква форма на душа или съзнание. Доста смело, нали? След това идва биопсихизмът, който е малко по-умерен и казва не, само живите същества имат душа, това включва и растенията. Третата хипотеза е зоопсихизъм. Тук кръгът се стеснява още повече, само до животните, включително и нас, хората. И накрая най-ограничаващата гледна точка – антропопсихизъм. Тя казва, че истинска психея, т.е. съзнание, имат единствено и само хората. Голям дебат е било наистина. И така, стигаме до ключовия въпрос. Защо точно в края на 19 век? Какво се е случило тогава, че психологията най-накрая е успяла да се обособи като наука? Отговорът се крие в една много интересна немска дума – Zeitgeist. Zeitgeist буквално се превежда като духът на времето. Това е идеята, че големите научни и културни промени не се случват просто ей така от нищото. Те са движени от нуждите и идеите на конкретния исторически период. И точно това се случва с психологията. Тя се ражда като наука именно през 19 век, защото тогава духът на времето го изисквал. Индустриалната революция, огромните градове, новите социални проблеми – всичко това е създало успешна нужда от по-добро разбиране на хората, на техните индивидуални различия, на това как учат, на психичното им здраве. И ето как проследихме целият път. Едно наистина невероятно пътуване, нали? От един древен мит за душата, през векове на философски дебати за психеята, до раждането на една истинска наука. Наука, която, разбира се, продължава да се развива и днес. И знаете ли, кое е най-интересното? Като се замислим, въпросите, които са си задавали нашите предци за душата, защо сънуваме, какво са чувствата, как да се разбираме с другите, това са същите фундаментални въпроси, на които психологията се опитва да отговори днес, само че с езика на науката. Което ни остава с един последен въпрос за размисъл – какви ли ще бъдат отговорите утре?